Това, което може да стане емблематично и е емблематично за стопански факултет е високото качество, което ние се мъчим да поддържаме и да предаваме на нашите студенти. Нашия факултет не е голям като размери, ние обучаваме сравнително малко студенти и за това и стремежа ни е тези студенти да излезнат от тук с много висока подготовка. Тоест качеството е нещо, към което се стремиме и което може спокойно да бъде емблема на стопанския факултет. Стопански факултет е перфектното решение за студенти, които са избрали България за своята кариерна реализация и които обаче същевременно искат да получат образование от западно равнище. Тоест, той позволява студентите да не заминават за Европа, за да получат образование в Германия или Франция, да го получат в България, да бъдат на върха на трудовия пазар и същевременно обаче да имат връзките, които създават по време на обучението си в България. Да знаят българските термини, да могат да употребяват българските икономически понятия, т.е. да бъдат вписани между двата свята, европейския и нашия роден тук, и да бъдат водачи в своята област.